Оле! Олеле! Колото, бе! Оле! Айде! Отзаде! Айде! Тръгвай, карай камиона! Да. Господа. Пали камиона! Майка ви е коги! Да, отбий по-добре. Скачай долу във водата! Къде? Скачат във водата. Скачат от моста. Не ме стреляй, бе, брат ми! Не ме гърми с това, бе! Не, бе! Оле! Олеле! Колото, бе! Оле! Айде! Отзаде! Айде! Тръгвай, карай камиона! Да. Господа. Пали камиона! Майка ви е коги! Да, отбий по-добре. Скачай долу във водата! Къде? Скачат във водата. Скачат от моста. Не ме стреляй, бе, брат ми! Не ме гърми с това, бе! Не, бе! Да го закараме целия в кръв, не знам какво му става, падна от колата 4 пъти. Има фрактура на черепа, кардинално на бялото сърце и на белия дроб, кардинален инсулт, инфаркт и претърпел злополука. Фрактура на десна подбедрица, фрактура на ишиас, фрактура на десно коляно, долен скъсан медискус, кръстни връзки прекъснати на десния крак. Миокардата му е приключила, трябва да му се прелее кръв, байпас на лявата миокарда. Определено момчето не е добре. Ще трябва да го закарате в болница, аз ще ви чакам там. Господин полицай, отбийте автомобила! Всички ръцете. О, строят по гумите! Ай, тия тук, че ни убият, бе! Да ни парте животни вече почнаха да Защо ни стрелят, бе? Стрелят! Защо ни стреляш, бе, Я ние да вадим, Ей, ушак! да вадим пищаците, пищаците. Вадите оръжията! Не, ще ни гръмнат. Не дай, господин! Риташ първо печките и след това я пипаш. Страх ме! Айде де. Ама ако пипнем се запалим! Няма да Айде се де, запалиш. няма, бе. Обестай! Именно си ми дължите 30 бона! Първо виташ, Виж сега. пипаш. Айде. Татко, ти златен зъб си вкарва. Добре ли си, бе? Олеле! Бе, Да ти в линейката вкарам... ли се опита да влезе? Да вкарам колото дом с брат те, бе, мога влезли, бе. Бе, внимайте с тези колета, аз те предупредих преди малко, че караш без ръце и Да. ще се ожулите някъде по-сериозно. Аааа! Вратата, бе! Так, и стой сега, тук викам полиция на нас. Пази се, бе! Как не де, бе? Вие нямате пари да си платите прегледа, камо ли Абе, вратата? имаме, бе. Имаме желязо, ето, сега ще ти дам. Не ми трябва желязо, елек. Как ме нарече, лек ли ме нарече? Ето ти желязо. Не ми... Желязо, бе, даже съм го направил за злато. Злато. Това е злато, не е желязо. Те Докторе! Слизи от линейката, бе. Леле! Майко мила! Абе, я... Леле! Как се казваш ти? Батко, Падна карай вратата. след мене, Как се батко, казваш, бе? Как се казваш ти? Аз ли? Да, Това да. е Сусан. Мехмед? Сусан Мехмед. А, фамилия? Сусан. Топак? Мехмед Тапак. Тапак, да. Майко. Тапак Абе, ли стига нарече, сте брат, блъскали, бе? ли? Леле, потрошихме. Тапак ли Да, бе, нарече, ще оправим бе? вратата, бе, ще оправим. Бути, не бе. оставите там, бе. Дай да Абе, оправим спрете, леко, бе. батко. Не тука, бе. Але! Але! Майко! Леле, батко! Абе, какво направи? Батко, взимай колото! Ръцете ми ме болят. Тебе чакам, бе, господин полицай. Какво става, бе? Яла там се смее, че много вика господин Я Шукур. пуснете тук един. Абе, какъв шакур, бе? Нали Кой сте, Шукур бе, Мехмед? господине? Добър ден. Топак Мехмед. Здравейте. Ай, Кирил Савче сме, приятели. На мене. Хвърлете петройката.
Айде, брат ми избега. Статизъм на стой. Добре, извинявам Ръцете се. горе, ела тук. Гората. Зад ме. Къде? Полицая с брат ми, каската. какъв балхарник Полицая си с ти. каската, Ама тук то при за мене. ключино е, При мене, ела брат. После тук. има при брат ми, бе. Ела тук. Посетете го при мене, бе, моля ви се, бе, айде, бе, да моля го ви се се, раззнае, айде, бе. Ела тук. При брат ми, моля. Ела тук. Моля ви се, бе, при батко, бе. Последно А. задавам. Я ме Команда. Брат ми, мина през решетки. Как го се преси решетки, Знаете бе? ли как? Той е много малък. Тънък е. Той е по принцип. Тънък е, бе. Провира се през решетките. Тук ще остане малко. Аз мазах се с масло. Аз ви казах, знаете ли? Да, мажи се целия с олио и с масло и минава през всичките дупки. Ако се мазай, цока за се. Минава през дупките. През кои дъмки ме, господин Метров? През всички. Примерно като крадеме магазина на комшията и като влеземе вътре и като е затворил, минава през комина. Ага. Затова е... Какъв Значи в момента колега получи ми самопризнание. Кой? В момента получим за оправдание, че крадат магазини. Але!